всички вас, приятели, всички гости на Фамили в съботната вечер на 1 март. Първото корче и разбира се, едно голямо на здраве.
Será el grito de campana de Codilla, la flor. Let's go. Всички продължи, ще ви разказваме на това. Чувствително на най-точняваните групи над кръстата. Леле, там се дебат полет. Ще ми така от трета градска още веднъж за всички приятели лично от Чича. Продължаваме да очакваме музикалните желания. Сега. После викам и трябва да знаеш. Добре, танци, най-големия танци в Пловдив, Штемели е това и ваши любими кудове. Това скоро няма за дамите. Сега.
да поздрави за Бойчо от Яра, от Мидага и от Анелия. На здраве! И за Спаси Балкания на здраве от сърце. И за най-комерциалните сълзи. Нека да не забравяме. Азис Иванкова. Всички онези, които няма да се забавляват. Центъра на Купана сега. Само хората усигнати хора. Спонсора на диджея. Държи ми здравда. Зани загара още веднъж. Вижте какво са цените от следобед. Доброто старо време. Let's go! Всичко на най-красиво, най-танцовано продължаваме пани Азис. Такава да ме разниш ти, да беше жесток, такав както своите бивши. Да беше направил нещастна с други, да ме смениш. Разбери, това аз съм съгласна, и да ме зараниш. Айде, вие сме! Как се забрави любов като тази, как се склада край, сто причини да беше ми дал да те мразя, няма да мога знае, живи сам, дома, стига ми дома, живи мила, дома, и нощи се
Thank